Привет от мен! Ели Стамова с вас, констелатор-мотиватор и специалист по терапевтичен педикюр и маникюр. Обявих ви 21-дневен маратон, който ще започне от китайската нова година на 10 февруари. Очаквайте скоро, всеки ден ще правя кратки включвания с различни теми. И защо правя това? Това го правя, защото искам всеки да има успех или да се чувства успял в живота си. Като моята цел е да ви провокирам да направите действия, с които наистина да покажете вашия успех. Ще имам различни тематики и след този маратон ще направя и нещо много интересно. Моята цел е да успеете в дома, да успеете в живота, да успеете в работата, да успеете в любовта. И след като се чувствате успешни, аз съм сигурна, че